Кристияна Караиванова, която е в Казанлък още много малко време, за да продължи своята подготовка за участие в шампионата на Италия. Кристияна, разкажи ни повече сега за новия ти клуб, с който се представиш, с няколко думи, как се чувстваш? В Италия беше много хубаво. Смятам да се върна отново, но предпочетох да прекратя отношенията ми с сегашния отбор и да продължа в друг италиански отбор, защото смятам, че футбол в миналия отбор, който бях в Италия, не е достатъчен за мен и аз искам да се развивам много повече и да раста. Затова предпочетох да прекратя отношения. Имаме новина. Вече няма да се състезаваш за Специя, а може ли да назовеш името на твоят нов клуб? За момента смятам да е изненада, но тя скоро ще се разбере и да. Каква беше причината? Твоето развитие? Да, разбираме. Причината е моето развитие. На мен много ми хареса в този отбор. Хората бяха много топли, посрещаха ме много добре и всичко ми хареса. Покрай тях много бързо научих италианския и като цяло беше много страхотна атмосфера, но предпочетох да продължа пътя си на друга посока. А тази посока някога ще те доведе ли обратно в България? Може би мечтата ми, когато вече съм на възраст, да се върна в любимия си отбор и отбора, който започнах, Локомотив Стара Загора. Въпреки, че не си тук в България, продължаваш да бъдеш част от националният женски отбор. Получи своят дебют миналата година. Доказа се. Как се чувстваш в националният отбор? Мисля, че откакто съм в националния отбор, започнах да съм много трудолюбива и амбициозна. И може би селекционерката видя това в мен и видя, че имам потенциал, за което се гордея със себе си и смятам да продължавам да се трудя и да участвам в женския национален отбор. Имаме ли шансове за нещо по-значимо? По-значимо, като за... Как да кажа? Момент, извините. Участие в квалификации със сигурност ти предстоят сега. Да, имаме участие в квалификации за качване в Лига Б, в Лига на нациите. Имаме големи шансове, защото този женски национален отбор на България порасна много последната година и смятам, че може да преборим останалите отбори. Ти си истинско съкровище тук за Розова долина, тренираш се с момчетата сега по време на зимната пауза. Освен това, винаги се връщаш в Казанлък. Чувстваш се като посланик дори на Казанлък, като българска роза, така те представиха наскоро в Специя. Какво специално има в твоето отношение тук с клуба на Розова долина? Казанлък винаги ще е част от сърцето ми и винаги ще се връщам тук, каквото и да се случва. И Розова долина е също много специално нещо за мен, защото тук израснах, тук започнах да тренирам дори да с момчета и винаги ще се чувствам длъжна и привлечена от този отбор. С кого направи първите стъпки в футбола? Първите ми стъпки бяха с треньор Боян Нейчев, който е в момента на по-малката гарнитура в Розова долина школата. Но сега предпочетох да продължа подготовката си с по-големите момчета от 2007-2008 година с Мариан Василев. За съжаление, вече нямаме девически състав. Това също е новина от 2024 година. Защо така се случва, че не успяваме да задържим момичетата тук? Проблема в България винаги е бил финансов и според мен винаги е ставало въпрос за условия и за време. Момичетата бяха изключително, даваха всичко от себе си, но просто училището може би не им позволяваше, както и финансите. А какво би казала за нивото на женският футбол в момента? Нивото, според мен, не е от най-добрите и много се надявам след време, когато наложат на големите отбори в Лига А да се създадат женски отбори, да се развие много повече. Но за момента не мисля, че е достатъчно за по-големи европейски състезания като Шампионска лига. А ти какво искаш за себе си?
Искам да се развия до такава степен, че да съм от световните звезди. Не просто, защото нали, да си известен и тези неща. Просто искам да покажа какво мога и се трудя за това нещо, за да мога да го постигна. А едни от най-добрите отбори са именно в Италия. Ще получиш, може би, своят шанс този, на който се надяваш. За мен мечта винаги ми е било по-скоро Англия, но за момента Италия отговаря на нивото ми. И пожеланието ти за 2024 какво е? Пожелавам си с женския национален отбор на България да достигнем до по-високо ниво и да се развиваме в същата посока. А на себе си може би пожелавам да стигна до Англия един ден. И отново да бъдеш нашият посланик навън по света в женския футбол. Пожелаваме ти го. Благодаря.